Здравейте хора, аз съм Дължбрат. И да, здравейте хора, аз съм Хрисвар и днес ще играем на нашото трудно оцеляване. Както казах, загубихме World. Аз се довърших къщата. Извън кадър. Екива много е хубава. Само си трябва да й направиш по-голям тавана. То е така циганско. Не, яко е. Не, няма как така. Седно. Ти се решаваш. А моето още не е завършено. И аз нямам дърво. Нарочно не оставаш не е завършено. Хора, за малко ще направя един чит и след малко се връщам. То правиш читове, да. Хора, и аз се съвсем. Кой иска Ето направо хора, аз искам. Хора, знаете ли какво направиш, Хрис? Читна! Да стане ден! Защото е мангал. Ама да може да виждаме човек, аз трябва да ходя да си бера дърво. То са нощ. Не, искаш ли го направя да стане ден? Това е по-рано сутрин просто. Стига, бе! Малко ще вали. Би трябва да завали. Коко, аре си съм крал дървото! Мангалско. Кефи ли, че направи ден? Аре, беше ме убиеш, бе! И ти мене, бе! Бега, бе! Плюс това много далече от това. Аре, стига, бе, Коко! Ще умра! Без сърца съм. И какво? Близо сме до спауна. Да. И тогава? Това не пречи, че трябва да умирам. Да. Ще заглушаваме експите. Ти колко XP имаш? Но... Колко лева си? Нулевия. Колко съм прост! Колко съм прост! Да, бе! Голяма работа. Това е моята ябълка, дай си ми я. Голяма работа за една ябълка и се карата. Ябълките не са толкова важни. Да, бе. И за нощи и колкото и златни ябълки. Какво толкова? О, fuck, this is the... Аре, стига, бе! Само ме дразни, бе! Махни се, бе, ще кикне, бе! Аре, стига! Само ме дразниш, Костадина! Хора, за малко това не го правя нарочно, искам само да ви кажа какво може да правиш. И нарочно го правя. Хора, аз няма да читам като него, защото е... Ама аз му направих ден. Айде, къде се мавра, бе! Това за където се бият ли двама? Елате ли двама? Няма, то само ме нашиба! Първо е колко да фокса да го нашамара. Не, моля те! Аз няма да се дам. Ма ще го изхвърля меча. Да, ти искаш да ме удариш! Да! Добро! Да! Аз не искам. И брат ти ще го удара. Няма! Още една ябълка, Аз какво ще дам? О, крафтинг. кажи, че няма още една ябълка да не умирам. Искаш ли? Чакай, първа при мен. Да, бе, че му биеш. И няма да ми я даваш. Моята бе, не умирай. О, намерих хубаво нещо, не ми трябва да те убивам сега. Намерих сега. И какво не? О, даде ми 2 вълна. Вижте го колко е мазен то, Кристиан. Ама аз искам да убия Коко. А да, и мен искаш да ме убиеш. Да, за където се Да, аз какво се бия? Той ме удеше. Аз ще влеза в тях, бе. Ще Кристо, този епизод мазния Християн. Ама аз си го изхвърлям меча след малко искам Да, искаш да ме убиеш. Не, Коко искам да убия. Аре, убий ме. Толкова искаш. Да, голям си прасе. Ето изхвърлям и меча. Да видите, че го хвърлям. Гъбе, Ето хвърлям го тук меча, някой да не идва. ние сме да спаваме. А, не бе, сега не ти го казах. Там е даймонд меча, не го взимайте. Къде е? Омага. Ето казах и хора, че няма да читвам. Читна. Какво? Ден. За да убия Коко. Оу, За да това е убия. голям чит, да знаеш. Да я направя ден. Аз вече имам легло. Вижте го, хора, какъв е читър. Вижте, той е хакер. Гледай, какви пустоти прави.
Какво имам? Ела да видиш какво имам. Бренкинки, глазове. Да! Как ти си взел меча? Не съм, аз го хвърлих. Да демонстрирам на хората какъв си май. Да, за да го убия. Колко? Какво ти беше да го убиеш? Защото, например, не трябваше да се биете. Защото той ме нашива. И ще раздавам правосъдие. Искаш ли да те удариш меч? Искаш ли? Искаш ли да се чита брони? Не! Помощ! Той е хак. Да, той е хак. Внимайте! Аз ще го направя. Една дупка. Дайте си направя както си го. Хора, аз ще го закрия в една. Да, закрийте го! Не ми трябва този тъп меч. Колкото и да е як. О, се не иде. И един Як? Що за една пъчка? Да стане яко. И ще остава добра. Аз вече си имам легло, хора. Браво. Но не съм го читвал. Да, не го Crafting table. 8 лук. Да, малко честове. тук много е Меч. смъртно. Така. Не казвай къде е смъртния меч. Аре бе, колко не ми бъркай в честа! Ей, ти ми крадеш! Не ти крада. Хора не игра нарочно с щиите, просто иска да го направят ден. Да! Пръсе. Ама, Пак го правят ден. Ти си го правил ден, бе. стига е. Не, готино е да е ден, защото докато си построиме къщата и ще включим мобовете. Обаче. Аз нямам храна. Вече се... някой има ли малко? Аз се казвам. Аз имам 6. Аз имам 5. Аз ще копая в минута. Яс. Ми. Много грешно място. Аз съм 9. Може да взема кръпчето. А не да го взема, а да се направи само. Да, може да го помня, защото това ти е въпрос. Някой ли е в мината? Ох, да не съм влезнал. Ще е яко, ако запушиш тази вода. Да. Колко на мен това не трябва. За печката. Бах, ти имам още един меч! И аз съм така. Това е бък. Ама наши? Къв? Малко! Още два такива меча! О, гледай! Къде е виката? Много е тъпавата и няма нищо. Да, там е много така. Не кажа, че чакай. О, благодаря, че те купим. Какво са ти? Това е само нубовете си правят стрели. Поред мене. Тъпо е да се правиш стрели. Бах, аз ще умра. Не умирай. Накрая ще... Аре, излез от салата. Само тук дразниш ще се правиш на улица. Хора, абсолютно нищо не съм се читвал, както видяхте, швърих меча. И аз. Я може да ти видя къщичката? Моите ли? Да. Кой? Да, пържок. Така. Моите ли? Само не ми кради. Имаш едно вълна. Да. Аз нито една. Аз имам 6 айрон. Това, което трябва да споделиш. Не, ще направя 2 кирки. Дай ми на мен една такива. Да, дай ми, защото на него му лаги. Да станат на 2 кирки. И още една ще ми станат 3. Само сега, ако знаете какво ще направя. Аре! Направи го нощ! Нямам как. Знам какво се запали обаче къщата. Защо? Защо съм сложил сладкавици? Аре! При вас може ли? Махни ги, бе, ще умру! Махни ги, бе! Махни ги. Кристияне! Махнал съм ги. На колко ден ще ти би сладкавицата? Малко. Кажи колко. Половината живот. Малко, много малко. Кажи се.
Място малко. Разпостояние, бе. Така, сега малко нещо друго. Ако пуснеш в гръмтецата на удар 2 пъти. Какво пусна, бе? Валеш. Гръмтевица. Вали, колко са силни, човек. Гледайте какво небесно, много яко. Аз държа айрон. Дали нещо ще му стане. Вау! При вас ден ли е? Не. При него е ден. Не. О, разпостояние. Да ги махнем ли пак? Спирай ги, бе, ще ми запалят къщата. Не видя ли колко близко удари? Не се ли могат да си запалят къщата? Еми сигурно, на компютър може. Шит. Да, хората, това е всичко от мен. Надявам се да ви харесва клипа. Да. Не бе, Дайте лайк. Хвана ми батерията. А. Дайте лайк и се абонирайте. И да, бай-бай.